И си оставихме покажа и там. Готово снимам клип. Много ясно. Аз не знам да видя как ще изглеждаш. Нищо не виждам. Виж си лаво зеле. Ела. Казва се червено-зеле. Чакай, дай ми ръката. Не. Искам ръка. Това е другата ръка. Какво? Искам да ще снимаме сенките. Ама аз не искам. Чакай, аз ще ги снимам. Ето. Въпреки, че очевидно, че аз съм по-назад. Не, снимай когато се премести, така изглеждам високо. Чакай. От гледна точка на хората, наистина. Няма лошо, нали? Наистина. Слънце. Страшно ми блести. Страшно блести.